аз съм Омега 4.0 и днес ще играем... И днес ще играем Майнкрафт. Ако се чуете защо всичко ми е апгрейднато, ей го проблемчето. Наша приятел Enchanting Table. Ми, си апгрейднах бронята, оръжията. Също си ги кръстих, ето. Нетър е готин. Minecraft Pocket Edition и Brawl Stars. И последните е JP. Така го наричам. Оган. Вау. Хляб. Хляб. Ходах до Нетър. Хора, сега да знаете, че съм ходил до Нетър. Това беше от намерено чест. Не ме съдете, не съм читал. Към. Защо си имам и не так. Днес ще си нямаме куче. Мали найма сметките с плащата. Не дари хубав. Буп. Не дар. Не дари, дари хубав. Олеле. Маях. Така. Дупка. Стрелка, която още не е готова. Да, тук съм дупчилка с бормашина. Аз съм си бормашината. Так, Ирка. Веднъж повиждаме при Недъра. Красотата на Недъра ето това. Ето сега отиваме при красотата на Недъра. Недър, красота. Завинаш, ще искам да поразгледам малко. Това трябва ли? Това Недър трябва ли? Аз първо чувам Недър и трева. Писате, дървета. Ай го снимам. Ако чуете пищене, то е нормално, защото нали... да не казвам, що просто имам проблем с слушалките и трябва да ги махна. Добре, ще ги махна. Ето хора, махнах си слушалките. Гъби. Вредяваме една гъбка. Чай, тези храсти могат ли да се взимат? Приз, диаманта. Сега тези светлинки. Това е объркващо. Хуй! Така, чиса. Искаме си осветлинкащата. Има ли това ще... може ли... Имам ли... Много гадно става когато. Значи от няма да се взимат тези неща. Не гледа, че не е издиганте на кирка. Грукото дърво. Грукото дърво. Майнкрафт после бъдиша не бъдиха. Майнкрафт забравихте, защото съм е толкова бързо. Забарахме три, но на мен ми трябва само едно. Защото ще правя асансьор. Асансьорче. Какво ти бъл асансьорче? Първо да си скачам. Ти е готинката стрелка. Още съм с шейдъри. Тези шейдъри обикновено на кефа. До сега не е нужно. Не е нужно да се кефа на шейдърите. Така. Телепортация. Ще си направя съм твърде.
Тем до Недера и ще се върна с сушито. Сега тук си прави една дупка. Сега отивам за сушито. Ето хора, върна се. Ето го обсидания. Т.е. не обсидана нова. Пясък. Още не му знам името. Недер е готин. Ми да, заедно трябваше да напиша Недер е хубав. Не е готин, ама... Отваряме вратичка. Сега, къде да правя сенсора? Ей, тук са изцаках. Някъде трябва да бъде това сенсор. Досетих се. Значи, ще имам такова база, където ме води до... до някаква тайна база. Ще правим други неща. Ама ще ги мисля. Сега се заучам на работа. Аре, няма тук. Листа. Шоба. Стълба, ако няма. Съжалявам, че го правя, но нямам избор. Една стълбичка. Тупите дава 4 бахти. Деймич. Та ми взима половин деймич. Не поне да бъде красиво. Ето. Кто? Красота. Красота. Няма що. Няма що си ги похарча. Нищо. Какво беше бе? А, да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Топът с гола ръка, защото... Лява с светлина. Така. Нещо взема. Добре. Взимам светлинка. Към, сега си го слагам тук. Майко, как си скарах ангелите. Тъй, че повече не ме е... Що? Закона. Към, копа. Добре, отивам. Сега, разчувам. Това ще правим метеорологически неща за коронавирус. Това ще бъде друг епизод. Който да просто правим неща, защото ми е скука. Так, не е много скучно. Който му харесва. Ай, стига бе, върно ли ти харесва? Да, но всеки има различно мнение за това да не го съдя. Ето да закрием. Йей. Добре, имам си това. Ужас! Мрак! Мрак! Мрака на тъмната страна. Пълвърето тук. Лонг! Сега колко бока? 3. Добре. Почваме копкането. Колт. Добре, нека да спра. Това ще стане досадно. Досадно. Добре, вече стак съм забрал. Тя.
изяда книги. Аз от колко време си имам? От 10 минути. Перфектно. Бре, това после ще го оправим. Просто си направя сенсора. Тук аз ще поудея повече от Майнкрафт. Така, как беше? А да, трябваше ми табелка. Трябва ми ето така да го направя. Ето. Ето ще го сложа. Лонгс. Ох, пак този пръст. Мали, това последни ли? Какво? Аз съм на стълбите? Какво? Чакай, аз съм на стълбите. Нищо! Умрях! Но! Бъде ли аз съм сюра да работи? Да, поне аз съм сюра да работи. Важното е аз съм сюра да работи. Искам да си го оправя. Вижте гигантската ми дупка. Ще я задраскам ето тук. Хуя! Готово. Разскочих, аз съм Симба. Аз съм цар лъв. Аз съм истински лъв. Който да рече, че съм лъв, ще зажилява много. Да, така е по-добре. Така, ето тук ще пристигам. Къде да служа? И тук ще служа табелите. Са, бяко. Дупката! Да задраскам дупката от спи. Съпка. Така. Нека това да го скрия. За никой да не знае за тази скришна база, който влез в уърлда. Ако не ми е гледал клипа, разбира се, че ще знае. Ето така, закривам. Сега правим най-сложната табелите. Аз имам ли дърво? Много дърво, много. Дай точно за вала. Однак, можеш, но не. Едно малко ще я да си... Пичка! Крипър! Не, и това ще ми прави. Пап. И хвост. Майко! Добре, чест. Сигурно този чест били. Да. Нищо. Към, отиваме на местоположението. Моли! Не. Трябва да се кача. Още една табела. Нямам графтинг тейбъл. Това е гадното. Уже са къде си... Въоръжен съм с Гол Старс. Пак супер! Аз съм банан и си спинкам. Така,
се напред. Значи имам често. Не, нямам. Типично. Типично, че нямам. Аз съм такъв човек, който нищо няма. Нищичко. Да, ще ми останат табели. Гадко. На мен ми трябва само една. Ай. Камък. Оп. Ле-ле-ле-ле. Към. Сега отиваме долу. Те първо това да прескочвам. Пак същите игрички ще направиш. Дръвче. Сели научи, че аз съм твоя баща. Нямаше друг баща освен мен. Май го говоря като нек... Ох. Чакай. Това те дърпа. Това ще ми дърпа надолу. Падам! Майнкрафт проби дупка. Да. А сега как да се качи? А да има мощна дупка. Тя е първо да сложа табелката. Люк! Така, перфектно. Перфект. Муцка. Чай, къде го сложа? А, тук. Така. Вода. Мотор. Сега, вижте магията. Ехо. Ало. А! То само до тук ли е? Ако! Не! Не! Задръстих се! Така. Добре, мисля цялото. Я да проверим. Я да проверим! Най-важно е да проверим. Не, нищо не работи! Разбира се. Вау. Се радвам. Куку. Ох. Добре, повече да не се мъча. Това ще отнеме дълго време. Защо падам? Добре, ще се опитам да оцелея. Ето. Всичко е точно. А, ето що било работата. Аха, вече, опа. Чай, че съм си го... Така, сега. Трябва всичко да зачертая. Нищо да не се пашва. Луп, луп. Тук става най-трудното, защото... Добре, какво път трябва да го сложа? Добре, вие това няма да го видите, но ще налея 500 води. Ето хора, последния миг. Слагаме последния блок. Слагаме Санта. И трябва са това да не изстреля. Не мога да стигна. Ето, това е за финала на епизода. И ми хора, ако ви е харесва клипа, струшете лайк бутона, абонирайте се и както винаги ще свим следващия клип. Бай бай. И ето как ми се получи асансьора. Така, сега ще ви покажа първо да се случи. Ах, забрахте. Ах, тук ще ми пречи. Тук
Ash, Prime and Ash. No, Austin and Ash. Это я тебя уже не знаю, что мы надо было. Яблоко. И скачай! Така. И ми хора... Да, аз го вече показвам. И така, ще вземе следващия клип с баби. А следващия епизод, минус тек спойлер. Ще правим дърво! А! Това! Hello, neighbor! Кой не е? Кой всъщност не е съседа? Ето, това е съседът ми. Слънцето. Добре, и това беше. Нека да спра да се занимавам. Това беше от нас. От мене. Бай-бай.